Сега към сигнала за насилие в социален дом за деца в Лесново. От видеа, разпространени в социалните мрежи, се вижда как възпитателка от дома бие шамари и удря няколко пъти малко дете при опит да му даде лекарство. Да видим конкретната ситуация как изглежда. Каква е причината? Какво показва проверката? Какво повече може да добавим и за контрола в такъв тип институции? Василена Гръбчева работи по темата. Добро утро! Добро утро, Васи! Добро утро! Ние се свързахме с ръководството на Центъра за настаняване от семеен тип в Лесново, откъдето е въпросното видео. Там ми отговориха, че са запознати със случая и в момента е образувано дисциплинарно производство. Този Център от настаняване от семеен тип е под ръководството на кмета на община Елин Пелин. Ние се свързахме, разбира се, с общината, откъдето ни отговориха, че да, те са запознати също със случая. Сигнал при тях е пристигнал още през изминалия уикенд. Предприети са административни мерки и служителката ще бъде освободена дисциплинарно от работа. Те сподали сигнали както в полицията, така и в Агенцията за социално подпомагане. Също така ни казаха, че са проведени разговори както с въпросната дама, която посяга на детето, така и с всички деца в центъра, за да разберат какво е тяхното емоционално, психическо състояние и ще продължи да се работи, разбира се, с тях. Също така днес предстои да бъде сезирана и прокуратурата. Сега при мен е Дани Колева от УНИЦЕФ. Вие сте една от организациите, които години наред продължават да се грижат именно за правата на децата. Защо обаче продължават да се случват такива инциденти в социалните институции? Добро утро! За нас в УНИЦЕФ деинституционализацията винаги е била процес не просто на извеждане на децата от домовете, но и деинституционализация на грижата и отношението към тях. За съжаление, това, което виждаме, всъщност показва нуждата от инвестиране не само в промяна на физическата среда на децата и грижата, но също така и отношението и подкрепата към персонала. Имаше една деинституционализация в продължение на няколко години с идеята да има по-малко деца в тези ЦНСТ-та, да има повече персонал. Такава ли е ситуацията наистина? Ситуацията е такава, да, държавата положи огромни усилия и наистина всъщност в момента има само 4 дома за медико-социални грижи за деца, в които се отглеждат около 200 деца, които предстои да бъдат закрити до края на годината. В тези центрове за настаняване от семеен тип децата са по-малко, персонала би трябвало да полага индивидуална грижа, но както казах, все още трябва да си дадем сметка, че освен всъщност инвестицията в средата, те също като хора имат нужда от подкрепа за това да разбират какво е насилието, как да се справят с предизвикателното поведение на децата. Много често това са деца, които са преминали през няколко премествания в живота си, през раздели с родители, липса на привързаност с значим за тях възрастен. И всъщност много често тяхното поведение всъщност е вик за помощ. Персонала трябва да разбира тогава, когато децата се държат агресивно, предизвикателно, как те да могат да полагат техники, с които всъщност да овладее децата, как да стимулира тяхното развитие, да пазаруват с тях. Това, което вярвам, че се случва, за да могат да им помагат да видят едно време в големите домове за деца. Всъщност децата не бяха виждали какво е цял хляб. Всичко се поднасяше на готово. Докато сега в новите услуги, най-доброто, разбира се, децата да бъдат в семейства. Или при приемна грижа, но тогава, когато това не е възможно и самите им родители не могат да се грижат за тях, са именно тези услуги, центрове за настаняване от семеен тип. Изключително важно персонала да подготвя децата и за напускане на грижата. За нас в УНИЦЕФ, в новата ни програма 2023-2027, превенцията на разделянето на децата от семейства и интегрираното предоставяне на подкрепа ще продължи да бъде една от ключовите ни теми. Планирали сме заедно с Министерството на труда и социалната политика да направим и такъв анализ на работещите в социалната сфера, т.е. да видим тяхните знания, умения, това, което може всъщност от тук нататък да се подобрим. Точно така. Добре. Много ви благодарим. Разбрахте, може би, по-добра подготовка именно на хората, които работят в тези социални институции, за да знаете как да реагират в различни ситуации. Васи, благодарим ти.